Честита Коледа! О, любовичката ми тю! Охо, здравейте, приятели! Честита Коледа на вас, светли празници от Сър Найс, готиния господин. Преди малко, както знаете, стават чудеса на Коледа. Преди малко ми хрумна една идея, реших да слезна в бара, набързо да приготвим два коктейла. За тази цел ще използваме 4 съставки. Мандаринка, лимонче. За единия коктейл ще използваме джинджифил и лимон сироп, за другия ягода и арония, водчица и за двата и надял пеш и зелевия сок. Да, интересно е, зелев сок. Не съм чувал до сега някой да е направил коктейл с зелев сок. Възможно е да има, разбира се. Но нашите варианти са уникални. Може да ги направите в микс глас, както в случая, можете и да ги шейкнете. Така, в случая сега трябва ни 30 мл от вълшебния сок, коледния сок, зелевия сок. Така. Чудесно. Водчица 50-60 мл, така да е силничко. Много приятно се получи. Аз ги тествах и двата. Една идея повече се усеща зелевия сок, но е изключително балансиран. Така. Сега малко сиропче от джинджифил и лимон. За другия слагаме ягода и арония. Този една идея по-тръпчив коктейл. Малко по-богат на цвят и на аромати. Така. Срежем лимончето. Не забравяйте да посетите нашия сайт sirnice.com, също и нашите социални мрежи, YouTube канала ни. 15 мл лимонче. И по половин мандаринка, горе-долу пак по 15 мл. Изключително интересен коктейл. Е този, който е с така. Разбърквате. Така. Този е с горските плодове, а този е с джинджифила. Оп. Разбира се, ще сложим и дехидратирана смокиня, да речем тук. Така решихме. И дехидратирана праскова. Така може да се насладите и вкъщи да си го направите, не е много сложно. Сиропите може да ги намерите навсякъде, зелевия сок всеки си го има от това време в годината.
Водка има навсякъде, забавлявайте се, това е от нас набързо. Весели празници, весело посрещане на нова година, ако не си направим още едно ново видео. И да забравим старата година и да посрещнем новата с усмивка и забавление. Чао!